от посолството на Република Беларус, от посолството на Република Венецуела, от посолството на Социалистическа република Виетнам, от посолството на държавата Палестина, от посолството на Китайската народна република, от посолството на Република Казахстан, от посолството на Република Куба, от посолството на Корейската народна демократична република, от посолството на Република Мордовия, Цветя и венци от Национален съвет на БСП и парламентарна група БСП Лява партия. От парламентарна група АБВ. От Българска академия на науките. От БЗНС Александър Стамболийски. От Комунистическа партия на България. От партия на българските комунисти. От Политическа партия Нова Зора. От Отечествен съюз венци и цветя от Съюз на тракийските дружества. От Организация на евреите в България Шалом. От Сдружение Български антифашистки съюз. От Областен съвет на Българския антифашистки съюз София. От Градски съвет на Български антифашистки съюз. От Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. От Съюза на военно-инвалидите и военно-пострадалите. От Съюз на ветераните от войните на България. От Национален съюз безопасност и охрана. От Сдружение Найден Геров. От организации членове на Координационен съвет България-Русия. От Фондация Устойчиво развитие за България. От Национално движение Русофили. От Форум България-Русия. От Българо-руска търговско-промишлена палата. От Федерация за приятелство с народите на Русия и ОНД. От Софийско сдружение на приятелите на Русия Александър Невски. От Български червен кръст. От Славянско дружество в България. Венци и цветя дружество на русистите в България. От представителство на Рус сътрудничество в България, Руски културно-информационен център. От Московски културно-делови център на Москва, София. От Федерация Съюз на съотечествениците. От санаторно-оздравителен комплекс Камчия. От Съюз на българските писатели. От Съюз на българските журналисти. От Синдикат на българските учители. От Дружество Шипка. Цветя и венци от много други обществени организации, институции и граждани.
От посолството на Съединените сили, от посолството на Пакистан и от политическа партия Атака. Венци и цветя от дружество на рускоговорящи адвокати в София. Венци и цветя от национално движение Безсмъртен полк на България. От гражданска инициатива за суверенитет на България и държавата. Уважаеми зрители, вече се поднасят венци пред паметника на Съветската армия. От името на политическа партия Атака до мен сега е професор Станислав Станилов. Професор Станилов, няколко думи за днешния ден и отражението му върху българската история. Днешният ден е, както се казва, един от маркерите на българската история, защото с пристигането на Съветската армия тук се сменя политическия режим, сменя се системата. Става съвсем друга система, сега лоша или добра. Фактът е, че се сменя и това е много важно, защото след това с всичките и слабости тя се опита да изгради технологична България, която беше разрушена от съвременния режим. Освен това, пристигането на Съветската армия успя да предпази България от най-големите поражения, заради това, че тя беше участница на страната на фашистска Германия във войната. Тоест, с окупацията на България от Червената армия, нейните граници останаха непокътнати, защото при предварителните преговори за мирния договор се очакваше границата да минава малко по-на юг от река Марица и да загубим близо 1/3 от територията си, а сръбската граница трябваше да е на 17 км от София. Това съм го казал много пъти, ще продължа да го